Поздравявам ви по случай приемането на Република България за пълноправен член на Европейския съюз. Българското ура за Евросъюза чуха специалните пратеници на старите страни члени, външни министри, представители на правителства и парламенти. Чуха го и онези, които стриктно отбелязваха всеки наш напредък или недостатък в евроамбициите ни. Жозеп Борел, Оли Рен и Джефри Ван Орден. Ден на историческата справедливост, така президентът обобщи емоцията, равносметката и надеждата на България днес. Той напомни, че исторически и духовно българите сме в Европа още от създаването на българската държава. България влиза с амбицията да отстоява своя национален интерес, своята идентичност, от културата до проблемите на енергийната сигурност, но в същото време и със съзнанието, че може и трябва да бъде един солидарен член на Европейския съюз, че може и ще прави своите необходими жертви тогава, когато става дума за общия европейски интерес. Тържеството събра бивши президенти, премиери и лидери, които този път скриха политическата си нетърпимост един към друг. Общото, всеки един от тях си поставяше като основна цел членството. Президентът благодари на тях, но и на всички българи за жертвите, които сме направили за еврочленството ни. Той напомни, че все още предстоят много усилия. За по-доброто евробъдеще на България бяха и днешните молитви на висшите духовници.